Все. Още една ли бе? Аз не мога играя в хорува. Не. Ще се натровиш, това... Марко. Добре, айде. Този път вече ни си на последна песен. Аз ще прехвърча. Значи това е за главното парче от албума, който ще излезе на 9 декември и се казва Smash Brain Collection.